Zombie apocalypse. И здравейте хора, аз съм TracerBG и днес ще игра Minecraft в Hypixel и днес съм ви подготвил още един Build Battle. И да, казах ви, че вече по-рядко ще качвам от телефона, но сега, тъй като е вечер и ще говоря малко по-тихо, за което се извинявам. Защо това седи до мен? Така, ще говоря нали, малко по-тихо, поради причината, че повечето спът и нямам какво да направя. Може би в началото на видеото ще ми видите новото интро, както и на миналото туториала, който съм го заснемал много давно, преди вече 6 месеца, ако не се лъжа, но сега реших да го обработя и да го кача, тъй като не ми занимаваш чак толкова. И така, нека да ходим и да играем Build Battle. Чак сега. Не. Ето го. Така, може би време ще ви полагва, за което много се извинявам. Така сега малко ще ви полаги, както и да е. И може би виждате, че все пак леко лага ми се е оправил. Върви сега нормално за 20 FPS, който е Winter, Cat, Pac-Man, Enderman. Предпочитам Enderman. Или пък Carrot е по-як, наистина. И да, зима ще ви правим. Добре, нямам си никаква идея как да я направя зимата, значи. Snowblock. Елими. Dynamite. Двайца. И забравих да скажа, тиквата къде беше, бе? Пънкин. Ето е, Пънкин. Така, ще започна. Опа, така. Хора, колко време не съм играл Build Battle, нямат си никаква идея. Повярвайте ми. Само Skywars и в моето си оцеляване, което спрях поредицата, поради развих съм много хора. Вече имам над един стак диаманти, ендри чести и търса на енда сега. Ще така малко снежни човеци да направя. Колкото знам, тук нито снежни човеци, нито големи могат да се направят. Но, да, вот. Няма кой друго да сложа. Пенка. Не, няма кефти. Вот. Ще сложа слабове, повече му кефт. Той се едно с пипиротки. Тинк. Така. Новото интро, което ако качвам от тел, може би няма да го виждате, но от комп със сигурност. И пак хора, честито ми на мен, пак се върнах Пак се върнах да си обработвам видеята с Camtasia Studio. Честито ми, много са кефа. Ще папки да сложа. Ще започна тук малко с повече лед и нагоре става леко снеговито. И етай. Знам, слагам някакви рандом блокове, където ми се падне. Нека още малко снежни човеци да посложа. Тук. Тинк. Така. Така, нагледата страна явно. И може би това видео ще го видите днеска или утре, нямам си абсолютно никаква представа.
Днеска или утре. Днеска е бак късничко, тъй че не съм много сигурен, но може би днеска. Не знам, ако ми се занимава да обработвам. Ако ми се занимава, със сигурност ще е днеска. Така, някаква друга... Опа, да, опа. Тъй. Не, сноубол, не искам сноубол. Косата не стои. Бая мае. Банане като... Наистина, трябва ми... Как? What? Сновинг? Yes! Заваля сняга! Хора! Обръках се леко. Още снежничовиците и да понаправя още един-два ще видя. И тук сега може би рядко ще ви падне. Не ви пада FPS. What? Но хора, да знаете, на вас сега ви върви с повече FPS, колкото на мен. Не, вече не. Вече аз съм с 20... Аз съм с 30-20. Еми, гордо ми се получи. Че отгоре тогава да си го се. Да. И, опа, да още не горе колкото мога. Фак, не можах да си го скриншотна. Окей, не, това е тъпо. Това е много тъпо. По време на зима, огън, къща, да, може би трябваше. What? Това вече е хубаво, наистина. И са целите снежни топки. Това е добре, наистина, добре измислено. Голд. Така, може би това ще спечели, защото е най-яко. Да, можеш и да направя елхичка нещо. What? Човека, защо по-голямо това е? И тук защо не може да се влиза? Тук как се влиза, човек? Окей. То не успя да си го довърши, като гледам. Или успя да знам. Окей. Да съм окей. С този сняг много ми забива, не знам и на вас също сега. Дразни ме вече. What? Защо котвени са по време на зима? Пуп, my friends. Така. Супер. Не, пуп само. Защото абсолютно нищо не е правил. Само аз това мога за една секунда да го направя. Това пак е яко. Не, окей, ще му дам, защото е копирал от другия. What? Ама защо отгоре е нека с това? моето е най-яко, човек. Сега вече има време да си го скрина. Готово. Окей, нормално, окей. Някъде добре успя да си го направи. Зима е, но тук няма сняг. Пуп. И да, разбира се, че то ще спечели, казах ви, че това най-много ви забива тук, знам, не знаете. Така, хора, това беше този клип. Надявам се да ви е харесал. Завършихме на 9-то място. Трети път правя зима и се на едно също място завършвам. Не, миналия бях завършвам 10-то, по-милия на 5-то, както и да е. Надявам се хора клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един положителен вод. И за да разбера, че ви харесва това, което правя, че искате още подобни видеа, надявам се да ви е харесал, ако така дайте палец нагоре, абонирайте се, харесайте, коментирайте и до скоро, да я знам, до скоро, да.